Здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Димитър Геймера и това е следващия епизод на потвърдени трансфери от това лято. Знаете, това е епизоди в поредица, в която не мога да го обясня точно, супер сложно за обяснение. Първият трансфер, както знаете, е на Андреа Конти. Той от Аталанта Бергамо преминава в Милан за сумата от 21 милиона и 250 хиляди евро. Мисля, че това е доста добър трансфер за Милан. Конти ще играе на позицията естествено на Игнацио Бате. Може той пък да се тръгне от Милан. Бате и Конти да се явява нещо като заместник на Игнацио Абате. Всичко може, има много варианти. Пък може да е нещо като супер резерва на десния бек, не знам. Добър трансфер за Милан, не е. Няма да бъде според мен и играч от първи отбор на росонерите, но всичко е възможно. Не мога да съм сигурен. Успех на Конти естествено в Милано. Следващия трансфер отново е в Грант от Милано, обаче в Интер. Той е на Милан Шкриниер. Той както виждате от Самдория за сумата от 19 милиона и 550 хиляди евро преминава в Интер, както казах. Интеристите мисля, че нямат толкова нужда от подсилване на защитата. Смисъл имат, но смисъл такъв, че трябва по-значими играчи, по-големи имена в дефанзивен план, ако искат да си апгрейдват защитата, а не Шкриниер и Мириниер и то да дадат толкова милиона. Но все пак отново добър трансфер за за другия грант от Милано. Успехи на словашкия млад защитник в Милано също. Следващия трансфер вече не е в милански отбор. Той е на Жереми Матио, както виждате от Барселона. Той премина като свободен агент в португалския Спортинг Лисабон. Това е добър трансфер за тях, защото да знам. Мисля, че един от защитниците им напусна. Това беше Пауло Оливейра или Педро Оливейра или нещо такова. Не съм сигурен като цяло. Но ако Спортинг Лисабон така искат по-скоро да си подобрят малко защитата, за сега успяват, за сега се справят успешно. В смисъл, Матио не е най-добрият защитник, определено не се представя добре в последните години, но може би като му дадат по-централна роля в Спортинг, може да се представя по-на ниво. Все пак успех на френския защитник Жереми Матио в новия си клуб Спортинг Лисабон. Следващия трансфер отново е на отбор от Милано и то е на Борха Валеро от Фиорентина. Той отива в Интер за сумата от 7 милиона евро. Най-после някаква активност от Интер, между другото, защото техния градски съперник, естествено русонерите Милан, бяха доста по-активни през този прозорец с носа. Сега искат и Аубамеянг да привличат, но това е отделна тема. Виждате Борха Валеро, мисля, че ще има апгрейди на пейса, на дрибъла, най-вече лек даунгрейд на дефенса, защото не се включва толкова в защитата в дефанзивните акции на отбора си, не се включваше по-точно и затова минус 1 дефенс, плюс 1 пасинг, защото асистира и плюс 3 физика, не знам защо точно, но както и да има апгрейднати статове. Следващия трансфер е на бивш играч на Арсенал, който наистина ненавиждам, както и да е. Ненавиждам играча, той е Гаел Клиши. Именно го ненавиждам, защото отиде от Арсенал в Сити, което е предателство, за нас, но както и да е. Всеки обаче, разбира се, който така си позволи да напусне Арсенал, като например Клиши, като Насри, като
като доста други. И като Саня винаги намират дъното в своята кариера. Смисъл, според мен, мен този трансфер ме зарадва, защото Клиши нито ще играе в Англия, нито ще е такова, нито нищо. Абсолютно нищо. Няма да коментирам много, защото да я знам. Ще кажа, че е добър трансфер за Башак Шекир, нали, това е турски отбор, естествено. Успех на Башак Шекир, но не и на Клиши, както и да е. Следващия трансфер е на Дани Себайос, би трябвало да се произнася. Той направи фурор с екипа на Реал Бетис и затова Реал го привлече... Реал Мадрид го привлякоха за 18 милиона евро. Не мисля, няма да е такова за първи отбор, нали, толкова важен трансфер, но пък е добре, че Реал Мадрид си взеха един млад талант и ще го развиват. Естествено ще е на резервната скамейка, защото изборът за полузащитници на Реал Мадрид е колосален, в смисъл Модрич, Крос, Иско, Ралти, полузащитата на Реал Мадрид е много силна, а Дани Себайос е полузащитник, така че едва ли ще бъде първи избор на Зизо, на Зинедин Зидан. И да, но все пак успех на младия Дани Себайос в белия балет от Мадрид. Следващия трансфер е нещо като заместник на на Дани Себайос в Реал Бетис. Той е на Хуан... как беше, брат? Хуан Гуардадо ли? Как беше? Андрес Гуардадо, прощайте. Той е на Андрес Гуардадо, той от сумата, нали, на стойност 4 милиона евро, той от ПСВ преминава в Реал Бетис. Това според мен е стъпка надолу в неговата кариера, защото можеше да продължи кариерата си в Англия, нещо като Уест Хем, някакво такова клубче, а не Реал Бетис. В смисъл, нито играят в Европа, нито нищо. Но, както и да е. Според мен ще има апгрейд за него и може би position change. Много ОП играч, въпреки че е полузащитник. Цели 84 пейс според мен ще има и 86 дрибъл някъде. Нищо не е официално. Освен трансфера и трансферната му сума. Цена, нали? Следващия трансфер е този път, ако не се лъжа, първия изходящ трансфер от Милан. Той е на Юрай Куцка. Той съвсем закономерно си напуска росонерите, защото първо не направи толкова добри сезони с тях. Второ, те привлякоха Франки си, нали, говоря за Милан, привлякоха други халфове, сега не се сещам за жалост. Имат Монтоливо, имат Бонавентура и Куцка остава, може би трети или четвърти избор някъде. И точно това е причината той за 5 милиона евро да смени Милан с турския Трабзонспор. Добър трансфер за турците и Милан се освободиха, така най-вече Куцка се освободи от скамейката в Милано. В смисъл, за жало ще е студена вече. Мястото му ще е студено вече в, нали, на резервната скамейка на Милан. Няма да го затопля, както и да е. Продължаваме с следващия грамаден трансфер. Това е, мисля, че най-големият трансфер за жалост в епизода. Защо за жалост? Защото най-големият трансфер в епизода по парична стойност е 34 милиона евро, което не е чак толкова зле, ама не е и добре. Не е толкова, нали, не е толкова яко, но трансфера, както казах, е на стойност на 34 милиона евро и е на Антонио Рудигер. Той направи страхотна кампания с екипа на вълците от Рим, именно Рома, и затова Челси го привлякоха за 34 милиона евро, както казах, за пети път някъде. Да, добър трансфер за Челси. Мисля, че се явява нещо като заместник на Тери или на Зума.
на Тери по-скоро, защото Зума само е свързан с напускане на Станфорд Бридж. Както и да е, успехи на него в екипа на сините от Западен Лондон. Следващия и последен трансфер за този епизод е на Кени Тете. Той от Аякс отива в Олимпик Лион. Няма да му правя толкова трансфер. Майка мила, няма да му правя толкова апгрейди, защото все пак му направих плюс едно оверал апгрейд, защото знаете, както казах, стигна до второ място стигна с Аякс, нали, до второ място в Ередивизии след Фейнорд и бяха близо до титул, нали, в Ередивизии. Друго, да, за малко да спечелят финала в Лига Европа срещу Ман Юнайтед. Май че спечелиха купата на страната, не съм сигурен. И само един оверал апгрейд му направих, защото той не беше толкова централна част от този революционен отбор на Аякс през този сезон. По-скоро не Жайро Ридивалт, ами Жоел Велтман игра на титулярната такова, нали, на десния бек. Така че да, с трансфера на Кени Тете, 3 милиона евро, ако не съм казал, ние завършваме този леко скучен епизод, за жалост, на тези трансфери. От това лято потвърдени плюс рейтингите на самите играчи. Да, надявам се той да ви е харесал клипа все пак. Ако е така, не забравяйте да дадете лайк и да се абонирате за мой канал и естествено за общия канал с Nanster и с Ивака BG Gaming, The Gamer се казва, но за най-ефикасно, за най-ефективно и за най-бързо намиране на канала, просто напишете Nanster, така без главни букви, на латиница и ще ви излезне канала, пише The Gamers на него, трябва да е един от първите, така както и да е. Аз бях Димитър Геймера, вие бяхте вие и